Вие сте с Hotspot, как се казвате, момчета? Аз съм Асен. Аз съм Георги. Асен и Георги, кого ще поздравите днес? Аз искам да поздравя един много добър приятел, каза се Йоан. Какво ще му пожелаеш? Пожелавам му много успехи в живота, да е добре в училище и гаджета, разбира се. И гаджета, разбира се. Ти кого ще поздравиш? Ми и мой приятел, който се казва Валери. Пожелавам му да е жив и здрав, но късмети, само успехи в живота. И в училище шестици, нали? Да. И отличници ли сте? Горе. Ми аз така, горе. Гаджета имате ли? Не, в момента не. Не. Обаче сте много добри приятели, нали? Да. Това е най-важното. Кажете ми, коя е песента накрая? Цяла нощ на 100 кила и Лора Караджова.